Една тема в България днес, този път със знак Варна. Забранителният режим за автомобили в морската градина на Варна продължава да поражда конфликти между служителите на общинска полиция и хората, които искат да влизат с автомобилите си до жилищата си или до търговските обекти и заведенията в местността Салтанат, която е част от парка. В последния случай се стигна до размяна на тежки обвинения и жалби в прокуратурата от двете страни. Вижте. На 2 февруари Лъчезар Братоев от Варна изпраща познат до колата на приятелката му, която е паркирала до заведение в парка. Вижда, че служителят на общинската полиция Илиан Танев и съставя акт и се намесва. Според Братоев санкцията е неоснователна, защото Върховният административен съд е отменил заповедта на кмета на Варна Иван Портних, която забранява моторни превозни средства да влизат на територията на парка. При което той се развика, къв си ти, че ще ми кажеш, разкарай се, тапанар. Аз му казах, къв си ти, пък като си полицай, да не спазваш закони, ще е важен за всички. При което той ми поиска личната карта, каза, че е абсолютно невалидна и аз съм гражданин без документи. Блъсна ма, взе да ме удря, изви ми ръката. След това се сети, че стане дебела и ми сложи белезниците. Братоев е арестуван. Срещу него е повдигнато обвинение за хулиганство, съпроводено с дързост и цинизъм. Следват жалби и срещу полицай Илиан Танев. Срещу полицай Танев в районна прокуратура Варна към момента има образувани висящи две преписки по жалби, касаещи него в качеството му на длъжностното лице, които са разпределени на прокурор от специализираната група за дела срещу полицейски служители или служители от ДАНС. По тези две преписки се извършват проверки, които все още не са приключили. След инцидента жалба срещу Танев подава и Рубин Коцев, собственик на заведение в морската градина. Той твърди, че в началото на ноември миналата година бил спрян за проверка на територията на парка. Докато чакал да му напишат акт, Танев проявил грубо отношение към него. Само усетих, че някой ме хваща за ръката, дръпна ме силно, изви ми ръката зад гърба и ми каза, вие няма да се отдалечавате, ти няма да се отдалечаваш от тук и върни се обратно при колата. Има подкара за ръката. Хванат и с другата ръка, ръката зад гърба извита. Тодор Иванов, заместник кмет, отговарящ за сигурността към община Варна, заяви, че полицай Илиан Танев е един от опитните и принципни служители с над 10 годишен стаж. Каза още, че след инцидента срещу него в общината има подадена жалба за непристойно поведение. Личи си една тенденция по някакъв начин служителя да бъде очернен, за да се представят нещата в негова вреда и то е съвсем очевидно. Може би така в момента звуча много пристрастно, но аз наистина имам поглед върху работата на този служител и той не е безгрешен. Има проблеми в комуникацията, в смисъл, че откровено казвам, приказва повече, отколкото е необходимо. Коментира, вероятно, защото непрекъснато е подложен на някакви на словесни атаки от страна на нарушителите, които задържа, но в никакъв случай не е безотговорен, груб или пък невъзпитан, така както се опитват да бъде в момента, нали, представен пред обществеността. Дали полицай Танев е превишил правата си или срещу него има заговор за злепоставянето му, ще се доказва в съда. Заместник кметът Тодор Иванов напомни, че санкциите за шофиране в парка, които се налагат и ще продължат да се налагат, се основават на наредбата за обществения ред. Тя е гласувана, не е обжалвана или отменена и продължава да е в сила.